виждате, сме на Дунав мост 1. Дължината на моста е 2 км и 800 метра. Височината над водата му е 30 метра. Това е първия фермов мост на 2 нива. Отгоре, както виждате, се движат превозни средства. Под нас е влаковата линия. Свързва граничните градове Русе и от румънска страна Георгиево. Вече сме в румънската част на моста и може да видите вече и разликата в поддръжката на моста. Преди всичко, 1952 година е започнат моста, строен е 2 години и половина до 1954, както ви казах преди това, от Румъния, България и съдействието на Съветския съюз. Георги Овчаров е архитекта на моста, а художественото оформление е на украинеца Михаил Парашчук. Тогава е бил от СССР, по-голямите